Здравейте, аз съм Руми, а вие гледате Get Weekend в градината на Клуб Червил. Петък Клуб Червил обикани на Soulvation, Deep и Tech House Party с Христо Пеев, Робин Вираж, Слаб и Ник. Четиримата диджеи са обещали с това парти да ви подготвят за дългоочакваното лято. Culture Beat започват летните терасни диджей сесии. Може да ги посещавате всеки вторник, петък и събота до края на септември. Този петък след обедно от 17 до 23 часа диджей ще е Tony Books. Може да избирате от меню със свежи коктейли на фона на летен секси бит. В неделя уикендът в Culture Beat завършва с любимия Culture Beat пазар. В него отново ще се изявяват беге дизайнери, блогъри и купи интересни личности. Culture Beat пазар започва от 14 и ще продължи до 21 часа. Музиката ще селектира Жулиет, най-общо казано Eclectic Sounds. Петък вечер в любимия открит клуб в Борисовата градина Порт Пай ще свири пънк рок ска бандата Wicked-а. Канени сте от 19.30. Петък вечер в зала 1 на НДК от 19.30 ще се състои специалната прожекция на филмът «Момчето, което беше цар», продукция между България и Германия. Режисьорът Андрей Паунов разказва историята на Симеон Сакско-Бургоцки от изгнаническото му детство до завръщането му като министър-председател и последвалия политически провал, един от най-големите експерименти на демокрацията в наши дни. Дали е пиар филм или изключителна история, както твърдят критици, може да разберете срещу билет от 8 лева. Събота 16 юни в едно столично училище ще падне голямо боядисване. 68 училище в дружба извади голям късмет и ще се включи в глобалната инициатива Let's Color, която с помощта на архитекти, дизайнери и доброволци боядисва какви ли не сгради в цял свят. Red Lemon Marketing и трансформатори обединяват усилия, за да боядисат две от фасадите на сградата. Ако сте любопитни или просто искате да се включите, организаторите ви очакват. Също в събота през деня може да посетите лекцията на доктор Елианор Бриант в галерия Кредо Боном от 13 до 14.30 часа. Доктор Елианор Бриант ще ви научи как да се изядете от щастие, не буквално, разбира се. Тази сесия Workshop ще ви научи защо храната е толкова приятна и възнаграждаваща, има ли тъмна страна храненето и как да откриваме повече щастие в чинията. Входът е свободен, местата са ограничени, затова трябва да се запишете първо на office@credobonum.bg. На 15 и 16 юни петима диджеи ще подгряват един от най-приятните летни фестивали Созопол Фест. Партито обаче ще се случи в Ла Плая в красивата Варна. Очакват ви два дни Deep, Afrobeat, House, Soul, Funk, Disco и Boogie. Диджеите са най-добрите в тези стилове, а именно диджей Ил Худжунюши, да познат също като Диско Пика, Рамзи Херкулес и Ихол. Семият Созопол Фест ще се случи на къмпинг градина на 29 и 30 юни. На 16 юни в клуб Ялта ще гостува световно известният немски диджей Пол Ван Дайк. От тук нататък вие си знаете. Ето и едно предложение за плажно парти в София, което започва от 12 на обяд и приключва в малките часове на нощта. Мястото е комплекс Черна котка, който няма нищо общо с предишния си имидж, дори напротив, ще се уберите сами в голямата разлика. В програмата на Sunny Moon Pool Party са включени ревюта, Art Coiffure Show, Flair Open Air Show и други приятни изненади. След залез слънце зад грамофоните ще застане DJ Lion. За паркито е изградена специална сцена от 35 квадратни метра и 7 метра височина във формата на купол. От една седмица София препоръчаха да посетите изложбата с фотографии на Евгения Николова Wear My Glasses. Вижте изложбата в Атера Принти Галери. Това селектирахме за вас за предстоящия уикенд. Гледайте Get Weekend и онлайн във Facebook, YouTube и в getlocal.com. Аз ви пожелавам слънчев и весел уикенд и, разбира се, правете каквото си искате.